Добре дошли в моя YouTube канал отново. Днес писах на Левака да ми даде предизвикателство за Оми ТВ и той каза: обясняй се в любов на 14 годишна. Така че, останете до края и гледайте как се обяснява в любов на 14 годишна. Ако клипа ви хареса, може да се абонирате, да харесате и да коментирате. Приятно гледане. Здравей. Какво става? Нищо ти. По А? тревата прави играта. Аз не пуша. Пушува ли си трева? Да, Аре, бе. Абсурд. да, Цигари пушиш ли? да, Някакви други неща пробва ли си, освен трева и цигари? не. И аз се изплези? Аз си тира. Между другото е много якото и е. Ама трябва да се сложиш и на пъпа, ще е по-добре. Аз имам? И на пъпа ли имаш, бе? Да, Не ти вярвам. няма да ти го покажа. Добре, колко приятеля си имал до сега? Двама. Двама? Да, Колко ти е най-дългата връзка? Те са двама, значи би трябвало поне с един да се задържава. да, 2 години. О, сектира, е. Аз що нямам толкова дълги връзки? Да, защото не са верни кушките, с които се хващаш. Имаш право. Да, Имаш право. И са букуци? да. Как им кажа? Не са верни кучките, които... Не са верни кучките, които си фащаш. Така е, мамка му, наистина. Добре, какво ще те питам? Чай сега. Чай, много важен въпрос. Ама не знам дали ще ми отговориш. Колко бройки имаш? Една. Абсурд! Не ти вярвам пак. Мога да ти покажа лична карта, че съм много десетка. Дай. Искаш да ми кажеш, че през цялото време си ме лъгала, че си на 18, на 17 ли е? Да, Защото мислиш, че ще скипна, ако си малка, за ти ли ми го каза в началото? да, Да? да, Оле боже. да. Добре, ама ти наистина не прилича на 14 годишна. Няма спокойно. Защото бъгваш. А сега ли? Сега си добре. А, да. Ама ти винаги си добре, бе. Виж ти какъв як пирсинг има, човек. Аз не мога да повярвам. Влюбих се в пирсинга ти, знаеш ли? Благодаря. Не съм мъжко момиче, просто съм ненормална. Ненормална. Откачена луда. Аз обичам Да. луди. А така? Ти обичаш ли луди? Да, Да се вземем и тогава. добре. Надъха се. Че то не беше много трудно. Не беше много трудно. Трябваше малко да се дърпаш нещо, ти много лесно ми даде. О, добре. Аре, дай пак. Какво да е пак? В YouTube се абонирай. Абонирай се в YouTube да се гледаш. Добре. А така, ще се го кача на стори. Ще си го качиш ли? Да. Ама не се ебавам сега, много си сладка. Аз те заобичах и те само от разговор 5 минути и те заобичах, казвам ти. Ево, Искаш ли да дойдеш да живееш с мен във Варна? ти си от Варна ли? Да. Аз съм родена там. Аре бе! Да, Че бе. ние сме сродни души, бе. Да, бе. Мале, още повече я заобичах, гайс, казвам ви. Дай, и пърсинга, виж как го изважда пърсинга. Много е секси. Добре, виж, дай направо ти плащам билета, идва и живей, аз живея сам. И ще живееш с мене. Ама, Ама какво? не знам. Що не знаеш? Защото си на 14, вашите ще пуснат ли да живееш с мене? Аз Чакай, живея- ти не си на 14. На колко си? 0,10 на 15 почти. Да. Знаеш, че след 4 дена ми е рождения ден. Елата ма за рождения си ден. Ще ти подготвя изненада. Това е 8 часа под кола. Аре, човек, моля те. Любовта няма граници. И какво ще ми подариш за рождения ден? То няма да изненада и подарък, ако ти кажа. Така е. Така е. Идваш ли? Ще ти платя пътя, мътя, всичко ти плащам. Престоя в нас ще спиш. Аз живея сам. Добре. Да.
Наистина не ти казвам. Ма човек, те направо за пръв път се влюбвам от пръв поглед, казвам ти честно. И сега както те видях, много те заобичах, човек. Не се ебавам, ето виж, ръка на сърце. О, Кадар. Взимам те за жена. Само да не ме осъдиш. Няма. Сигурна си. Да. Гайс, женя са камби. Казвам ви, вашите ще дадат ли да живееш с мене, кажи честно. Не. Не, Аз ще избягам спокойно. ще избягаш заради мен. И ще им кажа, че отивам при травестит просто. И сраса на всичко. Що така? Аз те обичам, показвам си чувствата и ти накрая ми кажеш травестит. Аз обичам травестити. Ама аз не съм травестит, бе. Значи не се обичаме. What the fuck? Ама аз те обичам, бе, човек. Ама, Ама какво? ти ще... Какво аз ще? Не, стой, това не е... Не, бе, кажи. Не. Ти ще... Не, кажи си, моля та. Не, бе. Ако ще се обичаме, трябва да си казваме всичко. Така е. Еми, Ама ти не айде. си травестит, че да се обичаме. Добре, ама ти се ебаш с чувствата ми, човек. Аз ти обяснявам, че те обичам, аз наистина те заобичах. И ти накрая се ебаш с чувствата ми и ми кажеш, че съм травестит. Това нормално ли е, кажи? Ти от колко време живееш сам? От 1 година, близо. Какво значение има това? Не знам. Бягай от вас, ще идвай да живееш с мене. Това ще направя. Между другото, тъмън един от родителите си трябва ще ми е по-лесно да отида при теб. Да, казваш му, отивам да уча във Варна или да я знам, нещо ще измислиш. Да, мога да кажа това. Мога да кажа това, защото аз вече нямам останали училища. Нямаш какво? Останали училища. Що? В смисъл? Защото ме изключиха. Виж, ние сме още сродни души. Мен най-ще от половината ми училища са ма гонили. Да, ма аз вече нямам училища, които да влеза. Тук във Варна има повече, ма и аз почти всички обиколих. Ние сме един за друг с тебе. Искаш ли да ти пратя целувка по камерата? Ще ми правиш целувка. Не. Що? Защото първо трябва да си покажеш краката. Какво? Краката да си покажа? Да. Защо да си покажам краката? Не знам. Ти баш ли ми са в момента? Не. Ама аз ти казвам, че наистина те обичам и ти ми се изсираш и ми кажеш да си покажа краката. Нормално ли е това? Имам COVID, човек. Колко имаш COVID, ние сме от разстояние, една въздушна целувка. Пак ще зарази. Айде, моля те ли. Ето, аз ще цунка, искаш ли? Не. Защо така задръпна? Добре, искаш да живееш с мене, пък ти... Как така? Аз отивам да живея с теб, че да уча. Даде, ама ние ще се обичаме. Аз ще напиша сега едно послание, обичам. Ко стана, бе? Чакай. Брат, заеби. Защо не ми го показва това, бе? Пише сърчице и ми покажа и Т. Защо ми се дръпна така? Що ме отряза? Не знам. Защо? Как не знаеш? Защото аз всъщност даже не съм и на 14. На колко си? На 12. В смисъл? Смисъл? Добре ли, няма проблем. Какво? Любовта няма граници, нито години. Аз наистина те заобичах в момента и ти ми се гавриш на чувствата. Това е ненормално, което правиш, наистина. Ще се разплача, казвам ти. Давай. Гледай. Защо сега правиш ти? Не знам.
Ама аз наистина те заобичах човек и ти сега ми се гавриш на чувствата. Знаеш кое е Ами, гадно това? ай, човек, аз не те обичам. Защо? Нали кажа, че ще идваш да живееш, пък не ме обичаш сега. Какво е това? Ще се заобичаме. А! Как така? Имаш ли симпатии някакви към мен поне? Сега ли? Да. Не. Как не, бе, човек? Как ще идваш да живееш в нас? Ти даже не ме харесваш, не ме познаваш, как ще стане? Ти ме покани, аз просто идвам. Като ти предлагат, не отказваш. Че аз мога да ти предложа много неща по принцип. Да почвам ли? Не, ще ме баннат, няма. Много лоши гаври. Много лоши гаври. Аз доста се обидих. Добре, виж сега. Оставих си тук. Това ми е инстаграма, всичкото. Тук съм ти го оставил. Да, Като ако идваш- наистина ти правят, те последвам в Инстаграм, ще ми приемаш ли? Да дойдеш на нас ли? Не, да се следваме в Инстаграм. Нали нямаш симпатии за котия да те следвам? А за какво тогава ме каниш у вас? Защото те обичам. Тогава що не ме последваш в Инстаграм? Аз казвам, че ми е любовта на живота и от пръв поглед я захаресах. Тя в момента ми говори за Инстаграм. Това е ненормално. Разбираш ли? Преди малко ще да ме разплачеш, сега ми говориш за Инстаграм. Случва се. В този пирсинг ми е слабост. Ще го скарам сега нарочно. Много Сега нарочно ще го махна. Не, как ще го махаш, бе? Е така. Мале, я го изплези пак. Не! Давай. Оха. Бати якото човек. После как да няма мастурбиращи в Оме ТВ, погледнете момичето колко хубаво. И е на 12, 14, 12, колко си? Колко си последно? Добре, показа си личната карта 2010, значи си почти на 15. Да. За какво каза първо 12, после 14, после там това. Да видя как ще отреагираш. Няма проблем възрастта за мен, пак ти казвам. Любовта Защо? не трябва да има години и граници. Затова. Това само педофил би го казал. Аз съм на 20 години, ти си на 14-15, тото и не е педофилство реално. Всъщност ти можеш да ме осъдиш. Обаче... Ако наистина бях на 12, ако наистина бях на 12 и ти пак ще ми го кажеш това. Да, какво направи, че си толкова красива? И като го изпъчваш, това не ми помагаш. Сега Като ще се го махна. плезеш. Не бе, не го махай, бе, не бе. Не бе, не го махай, бе. Гледай. Що ще го махаш? Няма, човек. Тя не ме обича просто, гайс. Какво да направя? Махна го. Защо? Я се изплези. Що го махна, бе? Защото ти харесва. Той, че ми харесва, за какво трябва да го махаш? Трябва да го слагаш, да се плезеш повече даже. Искаш ли да го сложа? Искаш да го сложа? Да. Не може. Майко, тя се прави на лоша и недостъпна. Защо така правиш с моите чувства? Стой малко. Слушай го, Моля те. Какво? Служи го, защото ми харесва. Добре, ще го сложа. Давай. Ама, ако ме последваш в Инстаграм. Какви са тези работи сега? Що не ме последваш в Инстаграм? Добре ли, ама защо ми поставяш ултиматуми? Не знам. Ти А нямаш защо? симпатии, нямаш чувства към мене и изведнъж искаш да те следвам в Инстаграм. Каква ти е логиката? Да. Добре, аз ще последвам. Какво ще получа за мен? Ще дойдеш да живееш с мене наистина. Ще се последвам обратно.
О, ес, сложи го. М-м. Сложи го, сложи го. И на пъпа имала май. И на пъпа ли имаш? Мгм. Въй. Още повече се влюбих, да знаеш. Много обичам, ще да кажа много обичам момичета с пирсинги. Що си цепнала си веждата? Що? Да. Да Виж изглеждаш колко хубаво. по-секси ли? Не, Еми, защото имам бал спот и просто реших да го крия с цепка. какво имаш? Бал спот. Какво е това? И ми плешило петно. А, Да, трябва да ми знаеш ли покажеш как що? става и аз имам на едно място бал спот. На мен ми става бал спот, защото ме изпуснах като Само аз си го разбрах. Чакай. И какво? Какво сте изпуснали като малка, ли? Да, на главата. И от тогава ми казва, че съм специална. Така е, наистина специална. Ама аз не разбирам защо ми казва, че съм специална. Нямаш ли огледало? Не, Как не? ми нямам. Как да нямаш Щупи, огледало? Щупили щупих са. го. Що? Добре, Щупих сега го. на камерата не се ли виждаш? Да. Добре, ако примерно аз съм... Чай, как беше? Аз съм твой Ромео, ти си моята Жулиета, навита ли си? Ще си помисля, Аре, моля ще те. си помисля. Не, бе, защо ще си мислиш? Аре, добре, ми е ясно, че си момиче за двама, примерно, ама ако те взема случайно, ще ми изневеряваш ли? Не, Не! защо да съм момиче за двама? Защото си хубава, затова виж, ухаеш на красота. Tell Красотата за теб something. как го хая? А? Красотата за теб как го хая? На пирсинги. Ама не, слушай, не само разбира се. Аз не съм те виждал реално, обаче тъй като ти гледам лицето и се влюбих, смятай като те видя на живо, разбираш. Аз това ти казвам, идвай да живееш направо в нас. Няма как да ме видиш на живо, Що? защото съм малко пълничка. Лъжеш? Не лъжа. Аз съм свалял много кила и съм поддържал диети и като видя лицето ти мога да разбера дали си пълничка. Пълна съм. Добре, я остей си камерата някъде и се покажи. Не мога да зареждам с телефона. Аре бе, стига така, защо ме режеш? Защото не мога да се изтърколя сега до там, че да си покажа аутфита, например. Добре, махни го малко от зарядно и после пак ще го включиш, какъв е проблема? Стой вие колко те. Аре, моля те. Ама, виж сега, аз съм 1,50 и Добре, тежа за още мен няма по-малко. проблем. Няма проблем, абсолютно. И тежа още по-малко. Колко тежиш? 130. Няма как да тежиш 130. Няма как да Не, тежиш 130. Защо ме лъжиш сега? Добре, ти правиш всичко възможно да не се получи между нас. Защо го правиш? А? то най-трудното е най-забавното. О, значи ти нарочно се дърпаш. Да, правя Ти... го за нашата любов, че да е по-забавна. Така ли? Да. Добре, то можеш примерно да те взема тук, да се позабавляваме малко и пак да се правиш на дърпната. Не, Що? Що кашляш? Що защото кашляш? имам COVID, нали ти казах? Верно. Какъв COVID то не съществува това? Добре, виж сега. Защо сега те и правиш да се дърпаш? Аз не обичам да ми се дърпат. Много обичам като искам нещо и да си го получавам аз. Особено като е момиче като теб красиво. Искам да си моята принцеса. Аз да съм твоя Ромео, ти да си моята Жулиета. Please. Ами ако съм Роберто? А. Там... Ама човек, защо го правиш? Аз те обичам, бе.
Ще се разплача, казвам ти честно. Моля Давай, те, моля те, давай, моля те, моля те. ела, човек, ела просто да живееш Давай, тук. давай, давай. Ема, Искам да видя сълза каква е така надолу. що ми се гаври, живее? Гайс, тя ми се гаври, бе, защо е? Аре, моля те, ела, виж. Още не е капнала. Не е капнала, ама се насълзих. Трябва да се разревеш до... Ама, много разревана. Как много разревано? Що си играеш с чувствата ми? Не си играеш с чувствата ти. Как искаш да рева тук? Да, Защо искаш да рева? Жулиета ни прави така на Ромео. Жулията пасти да яде. О, ти си повече от Жулиета, така ли? Да, Каква си? Като каква се определяш? Роберто. А? Роберто. Що Роберто е, човек? Защо Роберто? Добре, виж, ти имаш Защото домашен като любимец мъж. и аз имам домашен любимец. Ай, просто да се вземем. Взимай с домашния любимец, ще идваш у нас, те ще си играят, ние ще си играем. Всички ли домашни любимци я взема? Да. Всички. Колко имаш? 4. Пата майката не това. Кои 4? 2 кучета и 2 котки. Вземи само котка една, защото имам и аз котка. Аз си Добре. викам, защото на родителска, и аз трябваше съм там и викам, нали, защото я видях. Тихо, майка, и говори. Добре, сега е момента да й кажеш, че ще живееш с мен. Чао. Тя ми каква ножица? И сега само ми офис, каква ножица? Каква ножица е? Къде ножица ще носиш ти? Аз си. Добре, виж, защо? Запознай брат ти ли е това? Да. Запознай го с бъдещият ти мъж. Ето това е моята искрена, истинска любов. Той е моя Ромео, аз съм неговия Роберто. Ма не си Роберто, ти си момиче. Дали? Да. Тя ми е брат. Аз съм и сестра. Сестра, че ще я взема, брат, може ли? Не, тя ми е Не. брат, аз съм и сестра. Ти значи се предлагаш тебе да взема, ама аз искам него или нея, не знам какво е. Него. Добре, искам него тогава. Знаеш си педераст, така ли? А? Знаеш си педераст, така За ли? сестра, че ще стана, брат. Разбирам. Ето За и брат кучето ми, усеща. за брат ми. И кучето ухай. Защото ти им там палма, да. На колко е, брат ти? На 12. И знаеш ли? А вие значи сте близнаци. Не. Искаш да ми кажеш, че имате 3 години разлика само ли? Не, 1 година и 9 месеца. Да. Добре, ясно. Ох, майко. Много ми стана тегаво, казвам ти, за дет ме режеш. Направо ми Как скапа така? цялото настроение сега. И аз ба! И виж, и са кефи и ми покажа това. Ма аз ще дода да те взема. От как беше? Козлодо или беше? Да. Да. Не си била от Козлодо. Що му лъжиш? Имам ти личната карта. Що му лъжиш? А? Оттам се вижда само къде съм родена. Във Варна, мамка му. Да. Откъде кажа, че си, бе? От Карлово. Не си от Карлово, помня, ако ми го кажеш, се сетя. От Пловдив. И от Пловдив не си. Не дей научка. Добре, защо не ме искаш толкова? За грозен ли съм? Да. Не си. Смятай. Не си. Грозен ли съм или не съм? Не си. Добре, що си миниш мненията така? Първо каза да, после не, какво стана? Защото като баща ми с млякото, той каза, че ще го донесе, ама така и не го донесе. Не мога. Добре, ако млякото отиде при него?
Той ще го изпие сам. Еми да, аз те ще направя, не се притесняй. Искаш да ти кажеш, в момента направих магия на кучето и аз съм кучето в момента. Така ли? Да, зато и те целувам по устата. Не съм ли забавен? Закон ти харесвам. Харесваш ме. Тогава защо не искаш да идваш при мен? Защото ти ще дойдеш. Така е, добре, ждола, ай, наистина ждола. Ара. Ай. Добре, ама ако долу да не ми кажеш, вече не те харесвам, ти не. Не бе. Еми, какво ще направиш? Ще Като дола, какво дойдеш. ще направиш? Къде ще ме настаниш? Къде ще спа? Какво ще правим? Къщи. Какво ще правим у вас? Си играем с кучетата и котките. Да. И с 12 годишният ти брат. Да. Добре, ай, аз съм надъхан. Ще ме запознаеш с семейството ти, Таман. Не. Що? До сега се надъхва, що не, бе? Няма да се запознаеш с тях. Как ще дода във вас, без да се запозная с тях? Така. Аз ще ги изгона. Мъдафъче, ни маратони ли ще правим там? Що ще ги гониш? Защото да си живея аз там. После тебе ще те изгона. Аз за какво ще идвам, като ще ме гониш? Защото не мога завинаги така седиш. Ти все пак трябва да се прибереш във Варна. Ако искам да остана завинаги при теб. Аз съм влюбен в тебе. Не. Да. Не. И ти пусна сълзичка, не я крий. Знам, че и ти имаш чувства към мен. Да, много, много те обичам, наистина. Каза го. Ще го клипна Да. 30 пъти, ще го пусна. Добре. Ще заспивам на това. Добре. Това кученце наистина съм аз в момента. Я покажи какво ще му направиш, ако това съм аз. Ще го хвърля в кофра. Добре, защо такова отношение към мен, нали? Първо искаш да идвам, ти си много биполярна. Първо искаш да идвам, после не искаш да идвам. Първо ще ме вземаш за мъж, после няма ме вземаш. Първо съм грозен, после съм красив. Какво стана сега? Аз се обатачих. Какво си се? Обатачил. Обърках се, ай. Няма ти го казвам по варненски. Какво правим? Бия всички. Не, стой, извинявам се. Опа. Ти ще го сложа на заглавие, ще го сложа. Що? Как защо, е? Как защо? Не ми крещи, защото аз ще ти креща. Ай, крещи ме! Аре, ще ти креща, бе! Ай, ще се крещим, давай, искам да видиш колко крещиш. Ко стана? Ай, крещи, ай. Стой, че... Ние като се скараме, трябва да се бием, после да се Да, сдобряваме ясно. подобаващо. Тогава, Какво? що не ми викаш? Ти имаш фетиш да ти викат ли? Да. Защо? Я знам. Възбужда момичета с пирсинг да ми викат. Не. Да. Не. Да. Не се бъзикам. Тогава аз няма да ти викам. Що? Не. Няма проблеми да си тихичка пак. Ще те взема тебе, за тебе ще направя компромис. Така. А ти ме ще ме вземеш ли? Да. Добре. Постигнах целта си, значи. Това е конкретен отговор, че ще се вземем, така ли? Да. Малко се разколеба, като каза да. Да, защото ти много питаш. Питам да съм сигурен дали да идвам. Идвай. Добре, питай ма ти нещо. Питам те нещо. Какво?
какво ме питаш? Ще ме последваш в Инстаграм. Ама добре, ти не е питане, питай ма някой въпрос. Добре, и като те последвам, какво ще стане? Ще се обичаме завинаги. Аре бе, сериозно? Да, Наистина. да. Добре ще те последвам, ако наистина ще ме обичаш вечно, ще те последвам. Така. Така. Добре, скъпа моя, оставил съм ти инстаграма тогава, оставам те. И искам да ми пишеш в инстаграм, да се оговорим да дода при теб. Добре. Добре, ай за чао една целувка, ще ми пратиш ли? Не. Аре, моля те. Те излъгах всъщност. А? Аз те излъгах всъщност, За кое? че съм жена. Добре, ти го каза вече, няма проблем. Аз за тебе ще направя компромис и мъж да си, няма проблем. Дупка ли е злато, е? А? Викаш дупка ли е злато, е? Да. Ясно. Ай, моля те, прати ми една целувка вече. Не. Що? Не. Аре, човек. Защото... Аре, моля те! Аз те обичам, бе, човек! Обичам те, бе! Не разбра ли, бе? Не ми крещи. Аз те обичам, не разбра ли? Разбрах, че ме обичаш, ама не ми крещи. Добре, ако ми пратиш целувка, няма да ти крещя. Целувките са за наживо. Ще ми дадеш ли целувка за живо? За наживо? Да. Ох, майко, ама искам да си с пирсинг. С какво съм? С пирсинг, като ми даваш целувка. Ами Кажи добре, моля те. Кажи добре. Казах? Кажи го пак. Добре. Така. Добре, оставам те тогава. Искам да ми пишеш кога си свободна и идвам. Добре. Айде, любов моя. Айде, чао. Чао. Гайсто и беше скандално. О, изпотих се, чакай. Колко кринч ми се събра, братле. Нямам думи. Ами, приятели, това беше клипа за днес. Надявам се да ви е харесал. Мега много кринч, мега много смях. Надявам се да се забавлявали от това. Аз също се забавлявах докато го снимам, въпреки че бях през цялото време в кринч, зверски. Но, надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, може да се абонирате за канала, защото следват много яки клипове. Чао от мен и до нови срещи!